И здравейте хора, днес реших да снимам на една моя игра. Каза се House Designer, да. Ето така изглежда къщата. Изчакайте, отвън, да. Ето така. Само до тук мога да излезе така да ви я покажа. Иначе вижте какво става. Ти да помогам. Вижте, връщам. Има различни хора, коли, други къщи, такива. Тук сложих цветия. Опа. Ей така отвътре. Това е масичката тук за... Това е кухнята. Това е банята. Това е спалнята. И това е двора. Да, с басейнче. Така. Отиваме сега на офиса. В офиса. Ей така ми изглежда моя офис. Това си туалетно. Това ми е апартаментчето. Да, е така изглежда. Между другото много яко се получи, да. Е така изглежда. Е, това беше моята първа къща. Да, е така изглежда. Това е туалетната. Това тук е спалнята. Опа. И това тук е двор. Така изглежда това. И тук е това. Тук също мога да отида. Дори на улицата не мога да отида. Да, като цяло. Да. Още един апартамент. Имам сигурно два апартамента ли бяха, колко бяха, не помня вече. Да. И няколко къщи. Това е тоалетната. Да. Тук е пералнята. Нещо като килер. Да, и тук е спалнята. Не знам защо съм сложила тук охама, няма значение. Тая къща още не е правена, да. Иначе си я купих. Да. И тая къща още не е правена. Тази къща е голяма. Да, те още не са правени тези. И сега ще ви покажа какво направих в Minecraft. Направих една нова къща и сега ще ви я покажа. Ето сега хора ще да ви покажа.
Опа. Ето я новата къща. И така изглежда. Да, не мога да ги правя много хубави, ама толкова мога. Това е тук. Опа. Това е кухнята, масата. Така изглежда. И само да направя едно нещо и да. Така, хора, върнах се. Ето го и гаражът отвътре как изглежда. Още не знам какво да правя по него. Дайте ми идеи какво да правя по гаража. Не знам какво да сложа. Не знам, но мисля, че този от към горна малина е някакси май по малко колкото е този тук. По-дълго късно. Това е най-дългия. Да, дълъг. Този е дълъг. Има животинки. Мали, оставила съм си вратата отворена, ми ако влезе някакво. То няма какво да влезе. Туди котки. Мъчита, кота, мать. Така ли? Ами това беше от това видео. Чао, хора.